Здравейте! Оксиводорода гори много бързо, обаче въпросът е дали ще може да усвоиме тази енергия. Значи тук съм направил една пушка, в момента генератора работи. Ето е клетката, която прави оксиводорода. Подавам малко водород. В момента съм обогатил оксиводорода с въглерод. От тук дозирам оксиводорода. Когато е с въглерод, гори по-бавно. Когато е с само оксиводород, изгаря много бързо. Но въпросът е, когато ги дозираме двете горива, какво ще се случи? Ето само тук е обогатеното гориво, което е с въглерод. Когато е с въглерод, гори по-силно. А когато е с оксиводород, гори много бързо. Така че за двигател с вътрешно горене трябва да е пригоден специално за това гориво. Ето пак намалявам, пускам само обогатеното гориво, ето го. Това е въглеродно гориво. Ето сега пак слагам оксиводород. Повече. Ще пусна още малко. Мерси и успех!